Здравейте, аз съм Вали, а това е Skybox и днес ще си довърша къщата в третия епизод на сървъра на iPhone 4s с гост, моя приятел Лъсъв. Лъс11 Fun. Кажи здравей. Здравейте, казвам се Васил и тук участвам в правилност на къщата на Голбой. Да, Здравейте, аз съм Вали, това е третия епизод сървър на Skybox, с който ще го снимам с един мой добър приятел, Васил се казва, ето го, Лъс11 Fun. Той днес ще ми помогне да си построя къщата. Той няма да ми помага да я строя, само ще ми носи неща, ако нещо ми потрябва. Пример. Тук ще направим тавана и пътечката до другата къща. И пред градинка, такова ще направим днес. А в следващия епизод ще направим такова. Втория етаж. Кажи нещо, Лъсъфан. Ало, още колко блокове ще правиш това? Какво? Това на още колко блокове ще го правиш? Последно. Гледайте и се учете как се прави най-хубавата къща в Майнкрафт. Не е най-хубавата къща, но ще я направя хубава. Вало е опитен в Майнкрафт. От един мой приятел. Почти на всичко. Да. И ми е помагал за много неща. Един мой приятел ме научи да играя, казва се Сами. Той сега не е тук, но в следващите епизоди сигурно ще участва. Ако го навия. Лъс11 Fun също ще участва в другите епизоди. Ще му напиша и скайп, ако имате някакви въпроси. Ще си напиша и моя скайп. Ето така. Надявам се да ви хареса произведението. И аз. Сега ще сложа стъклата. Вало, нещо друго да взимам? Какво ли? Може от чопа да ми донесеш такива стъкла сега където. Окей. Че ми трябва много. Май тия стъкла ще ми свършат работа. И сега купувам. Добре. Три стака, добре ли? Да. Дай ми тъпо, защото аз съм се качил горе и за това. Ето. Хвърля. Ти златни ябълки ли имаш? Да, искаш ли? Не. Не ми трябва. Опа. Стой там. Чакай, аз се качу. Дай ми те пала. Дай аз се качу. Той Лъс11 Fun игра отскоро. Колко отскоро? От няколко дена. Не, няколко месеца вече. От колко играеш? От няколко месеца. Да. Сега ще почваме тавана.
Трябва да счупим това. Ало, Пала, искаш да го направим от нещо скъпоценно? Не, май ще стане грозно. Паяк! Ах, тая гад мръсна. Сега идвам, Вало. Добре. Навънка е пълно с зомбите, стрелци. Сега си взимам фул меч и идвам. На мене нещо ми лагна. Сега си взимам фул меч и идвам. Ако можеш да ходиш да купиш дърво. Такова обикновено, ако можеш да купиш. Тези степах. Става ли? Да, бе, колко сак искаш? 2-3. 2-3. Добре. Нещо съм им много. Ласко! Вало, дам ти тъпа. Стил. Аз играя от 1 година някъде. И почти знам някои неща. Примерно не съм добър в Redstone веригите. Такива неща. Добър съм в боя, в строенето. В резиденциите. Вало, ти имаш ли фул меч? Имах, ама не знам къде да отида. Сървър е много хубав. Аз ще го напиша в информацията. Не в информацията, а в описанието. Да, наистина, той е един от най-хубавите, които съм го играл аз. Не знам на вас дали ще ви хареса, но за мен е хубав. Имаме си всичко. Има хубави евенти. Евентите са от... Всяка събота и неделя от 9 часа. Да, вечерта обаче. Да. Може да си помислите, че е от 9 сутринта. Това е малко раничко, защото не всички стават в 9 часа. Ти ако искаш, може да ми помагаш с тавана. Да. Ще дам тъпа, защото много бавно става от това нещо. Ще приемеш ли? Сега. Ласко, моля се, имали с малко телевизор. Че нещо не обучи. Какво? Не. Както виждате, почти сме готови с тавана. И ще почнем да правим пътечката. Но това малко не съм го направил както трябва, затова ще го направя пак. Дайте па да е толкова чисто. Няма, аз съм с фул меч. Глеса. Да. Това беше всичко от нас. В другия епизод ще направим и втория етаж. Довиждане. Лъсафан, кажи чао на YouTube. Чао на YouTube. Чао.